Часът е 5:15. Трябва да ходим да лягаме да спим, защото в 11 часа трябва да се събуждаме, в 12 часа започваме да катерим през нощта. Катерим там горе. Уния снеговете. Трябва да стигнем до 5890. В момента сме на 4690, което прави тая нощ трябва да изкачим 1100 метра над морска височина. Чувството е уникално. Вече съм по-добре от вчера. Бях с глава, която беше всяка секунда готова да изпухне. Височината болест не е нещо, което трябва да се подценява, както аз направих. Всеки, който тръгне да катери планина, препоръчвам да си вземе хапчета Диамокс. Не като мен да се прави на мъж и да не си взима. Защото като те фане височината болест и не знаеш за какво става въпрос. Почне целият свят, се повръща, главата те боли и ни други работи, дето не ми се казват. И после се почти да забравяш някои работи, откъде идваш, за какво става въпрос. Малко замъглена работа. Но чувството е уникално и гледката е просто незаменима. Най-якото нещо, което съм правил през живота си.